Здравейте на всички! Готови сме да продължим със следващата лекция. Тук на сцената при нас е Николай Цветинов, който е по-известен с прякора си Медъл. Николай има около 15 години, над 15 години опит в софтуерната индустрия, в разработката на софтуер. Но днес той ще ни говори за не толкова за техническата неща, част от софтуерния девелопмент, а по-скоро за нетехническите неща, нетехническите мисли на един софтуерен разработчик, нетехническата страна на целия процес. Това е много хубаво, че ти знаеш за какво ще го, аз не знам. Ще го караме на динамично. Добре. Чува се какво ще ме накара да дойда до тук, затова реших да говоря, иначе нямаше да дойде. Затова правим този толк. И той е горе-долу за някакви по-философски мисли, които имах край разни мои познайници и познати. Пък аз доста обичам да философствам. В принцип има определение за такива като мен дървени философи. Ти не заспивай. Кой съм аз? Аз съм Николай или Медъл. Програмирам сървър и инфраструктура и това в ВИК-то, защото се занимавам с това. В смисъл, това, което правя е да пиша сървърната част на едни устройства, които пращат информация за налагането в водни компании и части от водните компании. Да, работя в ВИК-то. Доста е интересно и приятно това нещо. Не аз забавам в него. И съм част от Elixir LangBG, от което се гордея. Това сме ние хората, които правим курси по Elixir в МИ-то. Тая година няма да правим курс, защото се демотивирахме малко от нежеланието на студентите да го записват, но това е техен проблем. И други неща съм. Ето ме, тук съм красив. Както винаги имам си някакви богове и глупости. Важно ми е кои сте вие, аз винаги правя кои сте вие, защото уважавам хората, пред които говоря. На OpenFest очакваме да са хора, които се занимават с софтуер. Има и такива, които се занимават с хардуер, но мисля, че те на по-други места ходят. И сега сме честни, сигурно сте някакви хора, които чакат последната лекция и не сте си харесали нещо друго и затова си губите времето тук. Или пък се познаваме. Аз си поканих разни хора, за да запълна горе-долу залата. Днес чакам да сте много и да. Така. Сега, живеем в интересни времена, същевременно с това скучни. Слагам го това нещо, защото сега е модерно, пък аз не съм от хората, които не казват това, което мислят, така че ако някой се обижда, ето е вратата, толкова си. И за кой да реч? За какво ще си говорим днеска? Днеска си говорим за свободното ни време, извън работа, с което занимаваме с неща на тема работа. Аз като цяло много не обичам да се занимавам с неща на тема работа извън работа. Много и правя, обикновено сам, като съм с някакви други хора и изляза и взема да ми говорят за програмиране, не са кефа особено, но като съм сам си правя някакви неща. И нещо такова. И откъде тръгва всичко, нали? Веднъж един голям философ ми философваше как много програмисти не знае някакви основни неща и не им пукал. Ето го тук този философ, Слави. И оттам ми дойде цялата работа. Нали? Сетих, защо па да не поговоря на някакви хора, може да им запука на някакви неща да прочитат. И не им било интересно да задълбават. Или има ли по-интересни неща в живота, както си Sharp, да речем, или нещо такова, Java. И аз си казах, аз имам много интересни неща, защото съм супер интересна и сексапилна личност, която си има супер интересни неща, но се занимавам и с неща, свързани с професията си. Някакви хора нямат любопитство и това си тяхна работа, сега аз не съда другите хора. И това няма нищо лошо. Нали? Автор е казал, разни хора, разни идеали. И всъщност този автор, това е малко скучен, ама ей това заглавие ми харесва. Другите неща са ми малко скучни, честно казвам. А зависи какво и как ви се работи. Философска работа е. Някои фирми може да си правите едно и също по цял ден, си взимате някакви пари, това е яко. На тях им вършите работа. Ако нямате желание за някакво професионално развитие, няма лошо. Има хора, с които може да работите, няма нищо лошо. Всички са различни, няма проблем и така нататък. Но аз имам някакви интереси, искам да ги споделя с вас. Които и друг път съм ги споделял в някакви доста по-дълбоки, в смисъл миналата година си говорихме за типови системи.
малко по-надълбоко. Сега днес си говорим за нещо. Пак ще споменем някакви такива неща, но отгоре-отгоре. И нещо интересно, което забелязах. В смисъл, 20-те си години аз ги прекарах повече, правейки нищо, но след това реших, че на 27 няма да умирам и взех да чета някакви неща. И ми се отвориха очите за някакви неща и ме накараха да възприемам света по малко по-различен начин. И някакви такива основи, ще си поговорим за тях. Да речем да се върнем в много философски въпрос. Какво правим ние всъщност? Освен, че лежим пред компютъра и цъкаме някаква клавиатура, някакви неща. Поне баща ми така мисли, че това прави по цял ден. И е прав. Не прави нищо смислено в живота си. Какво правим ние всъщност? Главно пишеме и поддържаме програми. Какво представляват програмите? Значи, проекти са от инструкции към машина, четат се данни, преработват се, връзват се резултат. Някакви данни се преработват. Сега това нещо може да се определи като нещо свързано с вход и изход. Да речем, пускате един скрипт, той взима някакъв вход, изкарва някакъв резултат. Или пускате един сървър, той постоянно взима вход, връща някакъв резултат. Или някакви хора правят една заявка към някакъв сървър, той чете от някаква база и им връща някаква страница HTML-ска. Горе, да, вход и изход, преработка на данни. Това правим. Това много прилича на едно нещо в математиката, обаче, наречено функция. Взима данни, връща данни. Е така. И има ли математика в нашата работа? Има. Трябва ли на математика да си вършим работата? Не. Обаче помага. Има ли един добър начин за писане на програми? Отново не. Има много. Някои са подходящи за едни хора, други са подходящи за други хора. Някои се кефат да пишат на игри, езици и играчи като Руби. Или като Елексир, както аз харесва. Някои обичат някакви да пишат Enterprise мастодонти на Java. И това и ги спълва. Това е хубаво. Някои обичат да куват по желязото. И да пишат на Assembler, на C, не знам на каквото искат. И някои хора са добри в едно, някои са в друго. Нали? И затова не, няма сребърен куршум и няма един добър начин за писане на програми. А и зависи какво пишете. И затова има толкова много езици, библиотеки и концепции. Значи не само JavaScript, толкова много библиотеки и концепции има, че... Добре, какво ни трябва за да напишем всяка програма, за която сетим, ако сме back to the primitives, както са казали Сепултура, ако не се лъжа, да не съм слушал. Все едно. Трябва ни променливи. Абстракции и апликации. Само това ни трябва и може да пишем каквато си искаме програма. Тия неща говорят ли ви нещо? Как да го... Тия неща говорят ли ви нещо? На някой от вас? Да, освен на професора в редиците. Ами, това нещо по принцип е най-простото вам да смятане, което от него почват много неща. Имате променливи, имате абстракции, имате апликации. Това е Тюринг плит и с него мога да напишете всичко. На теория. Разбира се, малко изхвърлиция. И така, даже може да си дефинирате цифрите по този начин. Числата, т.е. И така. Сега като ги видяхме тия неща, ще чуете по дяволите как ги пишем тия програми с тях. Къде са ни ифовете? Как живеем без ифове? Къде са ни циклите? Как живеем без цикли? Ето, ти ако си програмист на C-Sharp и видиш такова нещо, нямаш цикъл и се чуеш, какво правиш? Къде са ни скобките и блоковете? Какво правим без скобки? Къде са ни сами типовете за някакви такива хора, които обичат типови системи? Значи, ето аз ще ви покажа няколко неща само основни. Къде са ни ифовете? Ето ви, condition. Това е condition. Това ви е true, това ви е false и това нещо мога да използвате за if. Ако му подадете ето това нещо като предикат, ще се изпълни A. Ако му подадете това нещо, което е false като предикат, ще се изпълни B. Ето ви if. Така се пише if. Не е толкова сложно. Окей? Okay. Тая идеология? Окей? Okay. Къде са ни циклите? Това знаете ли как се нарича? Та е тая красота. По този начин се дефинира рекурсия и това се нарича Y-комбинатор. И едно от най-красивите неща, които съм виждал. За първи път, когато прочетох една книжка, аз ще я спомена след малко. Аз искам да ви покажа някакви книжки всъщност този толк. И го видях, бях mind-blown. Беше като първият път, когато прочетох Бог императора на Дюна. Много дълбоко. И да, това е Y-комбинатор, с него се дефинирате рекурсия в език, който нямате рекурсия. Писал съм на тази тема.
И ако ви е интересно, накрая има някакви линкове, ще ви дам. Къде са ни скобките? Ако искате скобки, има пишете на Елисбър, че има много скобки, е подобен като основи. А типовете са дълбоко нещо. Има много различни ламбда смятания. Аз миналата година ви споменах, мисля, че Simply Typed Lambda Calculus. Тук е ламбда кубъв, дето се говори накрая имате и dependent типове и така нататък. Има как да се дефинират тия неща и с типове, има си огромни теории около тях и са много интересни. Та да, край ламбда смятането, в общи линии, мога да правите всичко, с което правите с C-Sharp. Разбира се, няма да работи в някаква мощна виртуална машина, която е като .NET-а и няма да е много смислено да го правите, но е много приятно да го видите и освен това ще ви малко потвори очите. Не се шегувам. За да станем по-добри в това, което правим, е добре да сме запознати с основите. Ей, стъпка в друга подобна посока, като мен. В смисъл, аз повече тия по-математически основи, на по-теоретичните основи на програмирането ме хванаха. Нали, други основи, които мога да цъквате, са как работят самите компютри и процесори и така, но това е повече физика. Това пък мен физиката никога не ме влечава толкова, колкото математиката. И не съм бил много добър в физика. Но пък как работят разни компилатори, garbage колектори, байткод машини и така нататък, това е интересно нещо. И си струва то да се види, за да знаете как ви работят вашите виртуални машини, които използвате. Затова мога да четем някакви книги, статии, разсъждения по темите, мога да слушаме хора по темите, не съм аз правилният човек, но други по-умни хора от мене. Мога да разучаваме, разсъждаваме и да пишеме по темите. И аз твърда, че помага, макар че да изисква усилие. Аз много не обичам усилието, но това между другото е картина на един от смъртните грехове, моя собствен смъртен грех, мързела. После ще поговорим малко за мързела повече, аз много уважавам този смъртен грях, но ако вкарате усилие в нещо, си струва. Но изморява, ама си струва. Така, аз за книгите имам малко, в смисъл, виждал съм много книги за програмиране, има ги уния да речем на O'Reilly с, или O'Reilly, как се произнася, не знам. Сено. С животинките, има ги тия на... Как се казаха? Та сини там. Не, благодаря. Има ги и тия. И тях ще ги спомена. Еди, какво си Некшън, дето са? Забрави с едни хора с старинни одежди. Манинг. Разцъквал съм някакви такива книги, но да четете книги на тема някакви библиотеки и глупости е малко загуба на време според мене. Защото всичко е преходно и хората ги подобряват тия неща. Сега, има, всичко е преходно, наистина, буквално, но има някакви неща, които са преходни, но са основа на други неща и много повече имат смисъл. Да речем, ако прочетете Learn Some Haskell for a Greater Good, тая книга има смисъл да я прочетете. Защото тя е преходна, разбира, защото и... Haskell, така. Но основата на Haskell и просто да видите Haskell е интересно нещо. Аз съм голям фен на Haskell, между другото. Просто ми даде някакво знание и някакъв поглед на живота да прочита някаква такава книга. И да си кажа, Haskell не е за мен, аз повече предпочитам нещо, което не е толкова пюр като камъл, но е хубаво да го видя. И да си кажа, да, това не е за мен. А не да казвам, това не е за мен без да съм го пробвал поне. Колко да пробваш нещо, хероин да речем, и да си кажеш, това не е за теб. Да, не съм пробвал хероин, не пробвайте хероин, това не е хубаво нещо. Сега. Тази е книгата, която се майндболнах от нея и която видях Y комбинатора в нея. Тя се казва The Little Skimmer. Може да дадете на 10 годишното си дете да я прочете също. Много простичко е написана. С много... Това е ским без... с най-базовия му синтакс и си правите различни неща в него. И последната и глава, тя има 10 глави. Ако си спомням добре, последната и глава просто дефинира Y комбинатора. И е много майндболинг и много як. Освен това, в тази серия има още няколко такива книжки, които продължават след това. The Seasoned Skimmer, мисля, че беше едната и после имаше още една. Сега излезе една за dependent типове с някакъв диалект над ракет, където трябва да разцъкам зексия. Да, е тази серия е много хубава и тази книга е много, много, много добра. Препоръчваме за някакво четиво. Освен книгите има и различни статии по отношение на основите на езиците за програмиране. Това, което тия неща ни дават, като ги четеме, нали, то са някакви много теоретични неща, си кажете, или някакъв ским, там губени времето, нали, в университета си учихме то ским, то бяха едни скобки, пък ги писахме на лист хартия, да, едно време писахме на лист хартия, това не е много смислено.
Но всъщност то ни отваря очите на това да може да си упростяваме програмите, да ги пишеме по-четими, по-лесни за разбиране и ни дава някакви идеи. В смисъл, не е загуба на време. Помага даже при езици като Java и C-Sharp, които много пъти ги споменавам, защото просто са прекалено натруфени, така да го кажем. Мога тук да сложа и скала, да речем, нещо такова. Които не са приятни за писане. Аз съм писал 8 години на Java. Никога повече няма да се върна към това нещо. И се оказвам го, като казвам нещо, съм го изживял, не го казвам просто и така, че съм хейтер. И много интересно е, че написах някакви концепции за качествен код и добри практики се възприемат като новия са неща, които се знаят години наред. В смисъл от това, че с някакви анонимни функции си подаваш, си правиш такива абстракции, е яко за четене кода. Ми да, така е. Хората са го правили 70-те години това нещо, ама нали трябва да пишем обектно ориентирано и да правим някакви иерархии, глупости и да. Защото каквото е бъз, не винаги е много яко. Той чалгата беше бъз при 10 години и сега е някакъв такъв чалга рап, ама то яко ли е? Не е яко, просто е известно. Интересно нещо, което аз искам да кажа ми някакви такива факти, докато си говорим, защото си казвам, то само говори някакви неща, е така философски, пък не ни дава някакви факти, показвах ви някаква идея на ламда смятане, сега ще ви кажа. Значи обектно ориентираното програмиране и функционалното програмиране са взаимопротивчащи си концепции, не знам дали го знаете това нещо. Можете да имате обектно ориентиран език, изграден над функционален език, как? Но тези, които са известни, са над императивни езици. Като, нали, Java е доста известен такава. Известните, да, са такива. Но има така наречените мултипарадигмени езици, както аз споменах вече OCaml, който не е pure език, макар че е функционален, има идеи от обектно-ориентираното програмиране в него, т.е. затова се казва Objective OCaml. И като цяло е такива езици да разцъквате, има смисъл. Има ли смисъл въобще да се разцъкват много езици за програмиране? Има смисъл. Разбира се, ако разцъкваш Java, C++, C#, не. Ако разцъкваш някакви по-различни един от друг, които по някакъв начин ти разширят кръгозора, да, има смисъл. Не е такова загуба на време. В момента аз това, което разцъквам един език, наречен... Абе, но не го разцъквам, защото нямам време, но имам желанието да го разцъквам. Казва се F-звезда и той е над dependent типов език, над F-sharp, който е окамала на Microsoft. Microsoft напоследък са взели апарат някакви смислени неща, което е много интересно. Едно време направиха SOAP, което беше отвратително нещо. Не, не вярвам. Oracle са прекалено зла корпорация и долна корпорация, за да... Весено, това, което казах, че не е губено на време. Важното е, че ни дава този инструментариум за решаване на проблеми, да разцъкваме езици за програмиране. И, Стефан, ти май ми беше казал, че гледаш на година разцъкваш един и два езика за програмиране преди. Аз нямам такова правило. Аз мога изцъкам една година да цъкам Dark Souls и нищо друго да не правя. И в следващата година да взема да разцъкам някакви неща. Не трябва да имаш някакви такива чак пак правила, ама зависи от личността ти. Важното е, че си говорим такива философски неща и ви показвам някакви картинки, да не си кажете, че това е много скучно. Така, и сега пак някакъв факт да ви вкарам. Миналата година направих един тол, който аз доста си го харесвам за типовата системи, обаче беше в това време въобще не ми стигаше да си кажа всичките щуроти и сега ще се вмъкна на нещо от него, което отново със Слави съм си говорил, че повечето хора не го знаят това нещо, ми беше странно и затова искам. Знаете за статичните срещу динамичните, нали, езици, там как разни хора спорят кое е по-якото, кое е по-наякото, аз ще кажа, че няма безплатни неща, истината някакъв по средата. Динамичните езици са по-лесни да постигате бъгове, но по-бързо се пишат неща, които работят. Статичните езици, статично типизираните езици понякога по-трудно, по-бавно се пишат неща, но по-трудно имате бъгове. Аз на работа пиша на динамични езици, в свободното си време се интересувам от статично типизирани езици. И е хубаво да пробваме някакви различни неща и мога да намерим себе си. И сега това, което иска да ви питам, знаете ли каква е разликата между силно типизирани срещу слабо типизирани езици? Не статични върху динамични. Ще някакви хора използват думата силно типизирани за статични езици, за статично типизирани езици, а не е така, има разлика. Знаете ли разлика?
Разлика има. И това знание не е напразно, защото ще ви спести разни бъгове. Този език според вас кой е? JavaScript. Този език е slab или weak type. Защото като правите някакви операции между неща от различни типове, автоматично се преобразуват нещата. И логиката в преобразуването при JavaScript уникална е. Макар, че може да се знаме и затова той е weak. Нали? Да, JavaScript. А този език, това е нали, C, той също е такъв. C++ не. Но C е. В смисъл, можете да направите това нещо. Към string да добавите. Нали, то като аз и го преобразува. Но точно това е идеята, че има... То е нещо като... няма просто силни и слаби. Има леко силни, по-силно силни, по-силно слаби. Има го и това нещо. Да, има цели като лъчове от тия неща. Ето ви един, който е динамичен, но пък е силно типизиран, Erlang, който ще ви фърли грешка, ако направите това нещо. Ето, факт, че. Да, и съм написал тук тия неща. Сега следващата книга, която ще ви представя, докато си говорим тия неща, е тази Библия. Значи тази книга, аз много трудно си я намерих на хартия от една библиотека от Америка, се изкопах. Тая книга е много, много, много велика книга. Малко трудно се чете, защото е малко по-математическа. Но като извикнете на нотациите там и така, ако не сте занимавали с по-математически нотации, ще видите много езици, защо са имплементирани по даден начин, езици, които сте виждали. И много, много отваря очите на това как работят типовете системи. И да, тя е тежко математическа на моменти, обаче е най-човешката такава книга, защото има доста по-тежки математически тия книги. Аз си прочетох два пъти, един след друг, за да си я вкарам главата и въобще такова нещо може да ви помогне да се пишете някакви интерпретатори на език с стични типови системи. И наистина това е някакво такова начало. И да ви покажа как са имплементирани езиците. Разбира се, ако в завършите да си имплементирате собствен език, или мога да го направите на вече работеща виртуална машина, да речем аз да фана бима на Erlang и да си напиша език над него, както Elixir е така написан всъщност, или да си пишете вие самата виртуална машина, това означава, че трябва да занимавате с garbage collection, с абстрактна машина сама да си напишете всичко, паметта, байткод някакъв ваш формат и така нататък, което е интересно нещо. Аз не мога да ви кажа за някакви хубави книги на тема Garbage Collection и как се пишат компютъри. Имате наречените Dragon Boots, които аз не би ги препоръчал. Не ги харесвам. Едни са с тигри, Tiger Boots-ите. Те са малко по-добри. Те са три вида. Има една за Java, една за C и една за OCaml. Но пък има много хубави неща по нета, които е такива неща са написани като статии и така нататък. И като знаете как ви работят инструментите, може да си пишете програмите по-добре, нали? Като знаете, да речем, ако карате някаква кола и тя се потруши и вие нищо не разбирате от двигателя с вътрешно горене, и ви спира пътуването, обаче ако разбирате от двигателя с вътрешно горене, си оправите и пътуването продължава нещо такова като идея. Аз, да речем, често поглеждам към The Bimbo, което е едно репозитори в GitHub, които създателите на Erlang виртуалната машина пишат някакви неща, как се имплементира, как всичко на много, много ниско ниво в машината работи и това лично на мен ми помага. И оттам ще стигнем до самите ни интереси. Трябва да си следвате интересите. Нали? Вас няма да ви е интересно, сигурно четете за Erlang-ската виртуална машина, защото това не ви е интерес, на мен ми е интерес. И тук, както си говорим, аз имам някакви интереси към конкурентни модели, дистрибутирани системи, което това и работа всъщност на работа. Имам и типови такива интереси, за които до сега си говорихме. И в тази връзка бих казал, че и тия книжки бяха много забавни. Те са на много ниско, в смисъл от високо погледнати и сравнени различни неща. Има една такава, като е 7 languages in 7 days, има една 7 databases in 7 days, in 7 weeks. И тази с конкуренци моделите, която е. Идеята е, че те няма да ви научат на нещо специално, в смисъл от тях няма да научите нещо как работи, но те ще ви дадат поглед, че ги има тия неща и ще ви накарат да прочете нещо, което вече е по-дълбоко на темата. И ги препоръчвам. Даже езика Elixir излиза от книгата Seven Languages
In 7 Weeks, защото Жозе Валим, като му описа вече от Руби бъвността му и така нататък, иска нещо смислено, вижда Erlang. Обаче не му харесва Erlang, но му харесва виртуалната машина, прави Elixir. Така. И това е идеята, освен нали, да си развивате и самите интереси в типа софтуер, който правите, да се интересувате от домейна. Чем ако се занимавате с финанси, ще четете за нещо за финанси. Ако се занимавате с банки, за банково дело. Ако се занимавате с уния там онлайн игри, сигурно някакви такива неща. До мен има значение и това е оценявано в смисъл във вашата фирма, че аз напоследък взех. Аз не обичам, както казах, много-много физиката, но горе-долу гледам да знам как работи водонаплива и налагането, защото това са величините в моята индустрия. И правя някакви даунсемплинги на дейта и така нататък. И горе-долу трудно ми върви, но върви и помага. Важното е да станете нещо като професори в собствената си област. Сега, говорили сме си за алгоритмите, как на някакви интервюта хората нали, не искат да пишат алгоритми за сортиране, някакви такива щуроти, казват, че това е загуба на време. Аз също твърда, че на интервюта това е глупост. Но тези неща са имплементирани. Има ги в библиотеки във вашия език и са ви имплементирани много по-добре сортове и такива неща. Обаче нищо не боли да прочетете тези алгоритми как работят, даже ще ви помогне. Тъпо е някакви хора да ви вкарват алгоритми по интервюта, даже това означава на това интервю, че тази работа не е за вас. В смисъл, ако някой си мисли, че алгоритмите ще ви помогнат, освен ако не пишете на много ниско ниво, тъй като аз не пиша сами на много ниско ниво и не искам и да пише. И върши работа, ако някой ми направи интервю и иска алгоритми от мен, ще кажа, това интервю не е за мен. Не забравяйте, че интервютата са всъщност двупосочен процес. И вие си избирате работа и те ви избират вас. И се продавате. Капитализм е много хубаво нещо. На мен ми напомня като тръпане на Experience RPG, което всъщност е много яко също нещо, ако така си го представите. Тая книжка е хубава. По едно време като библийка си разкарвах и си прочитах някакви неща и напред-назад. И доста ми отвори очите пак за някакви неща, които в принцип не ме вълнува толкова. Никога не съм бил състезателен програмист и винаги това ми е било малко. Обаче си струваше да я видиш тая книжка. От друга страна, четенето води до писане. И четенето е добро на начало. Обаче само с четенето бавно и влизат нещата в главата. Писането е това, което помага наистина. Като научите нещо, е хубаво да напишете нещо. Значи аз като реших да науча ръст и трябваше да напиша нещо на ръст, за да чатна ръст. Това, което направих е да напиша някакъв много прост интерпретатор на Simply Type, не на Simply Type, на Untype Lambda Calculus и след това един много прост интерпретатор на Scheme. Така, първо, че си вкарах някакви знания за другите неща, които си говорих, второ, понаучих ръст. Сега го забравих, защото въобще не занимавам с ръст, но много приятен език и ръст, между другото. Това с блога също си струва да се прави. Аз по едно време си направих, нямах никаква идея какво да пиша, но писах там някакви глупости. Горе-долу е такива глупости, каквито говоря тук. Такива неща и пиша. Но това ви кара да си съберете мислите и да си ги напишете. И след това, като си прочетете вашите си мисли, някакви неща, които сте ги забравили, много лесно си ги припомните. Ако пишете някакви библиотека, нещо практично, що не е компилатор, в този код също вкарвате мисли. И мога да пишете и книги, ако искате. Сега ще спомена за това за издателство Пакт. Та реших аз, защото си нямах друга работа, да напиша книга. И разбира се за тях. Ей, това беше едно от най-ганите неща в живота. Първо, че беше на тема някаква тъпа библиотека на Java. Второ, ама пък, то се оказа, че бяха пари за тази книга, която явно се е купували. Тя беше за реактивно програмиране с Java 8. Не се гордея с нея, но беше експириенс, който ми видя, че това не е, ми показа, че това не е за мен. Накара ме пак да разцъкам Java и си припомних, че не харесвам Java и защо спрях да цъкам Java. И си казах, това реактивното програмиране много го обичам и като цяло си ми някакъв интерес. И то вече не е такъв бъскът едно време, но то е функционално програмиране, просто по-лейзи, стримове и такива щуроти, просто с по-бъз думи. И си казах, добре, що не си напиша някаква библиотека, я на Руби, я на нещо друго, на някакъв по-тогава за мен смислен език. Още Elixir не го бях намерил, което намерих най-хубавото нещо. Все едно. Да, погледнах си телефона.
да направиш нещо open source, което ви трябва сега, е смислено. И може да помогне на някой друг. Ако имате и времето, да сега, може да нямате времето. Някой друг може да го разшири с нещо полезно, което пак е хубаво нещо. Разбира се, може да изгния в забрава, като моите реактивни библиотеки, където съм писал. Толкова хубави неща се изгнири в забрава. Така, четенето на стария код също много помага. От една страна ще ви е лесно, защото си е ваш. И ще, даже някаква стара версия на вас го е писала. По-лесно е да четете нещо, което стара версия на вас го е писала, отколкото версия на някой друг индивид. От друга страна ще си припомните нещо забравено и ще се почувствате добре в тъжен ден, защото си кажете, ей, колко по-добър съм станал от това. Дигнали сте левел. Така, сега ще си говорим за много якото нещо. Трябва да си използвате мързава във ваша полза. Мързава води до гениални решения, защото сте толкова мързаливи, че не искате да правите нещо, ще направите нещо, което ще го прави за вас. Но всичко в големи дози може да ви убие, нали? Даже нещата, които дават живот. Не пройте хероин, той е в малки дози и шит. Сега, за обществото. Обществото може да е полезно. Да речем, мен ми е полезно да чета фейкбук групата на ДФБГ, защото имам нужда от хумор. Само я чета. Нямам защо да пиша там по дяволите. Както и стати коментарите по статиите в DIRBG. Едно време, като щраката на коментарите го махнаха и ставаше хештаг Сепултура. Да, уръвът. Беше много забавно. Тъй като се натежа, нали, отида в DIRBG-то малко така. Прочита. И да речеме, вица за детето и на програмистите го знаят, полагам. И то е важно знание. За програмистите и обществото ще си поговорим. Връзката с разни хора от индустрията върши работа. Тук, да речем, дойдех днес към Open Fest, видях някакви хора, някои от вас ги познавам, беше ми приятно. И затова си върши работа, си намерим работа. Значи, аз си търся човек след дадено време. И ще разпитвам. Върши работа си решим някакви проблеми, защото може да питате някой гениален ум от публиката. Върши работа си намерим и правилния колега, както казах. Човек е социално в живото, хубаво е да се виждаме и да комуникираме по някакъв начин. Да речем вършата работа, да има някакви в залата, когато говориш на Open Fest. Има някакви хора. Та конференцията е хубаво място да се запознаеш с разни ценни индивиди. И мога да научиш нещо междувременно. И да видиш разни стари емоции, това казвам. Аз горе конференциите, за тях си мисля, че мога да чуеш нещо полезно. Мен ми е трудно да се задържа вниманието 40 минути някакъв да ми говори, освен ако този някакъв не е толкова хубав като мен. Но мога да чуеш нещо и после ти си го прочетеш. Да речем, аз така намерих еликсир, любимата си теология. Отидах на някаква дебилна Руби конференция, Еуруко или нещо такова, и идва някакъв тип и ми говори за някакъв език на някаква виртуална машина, дето има истинско конкуренс като хората, и аз само бях такъв. Бог император на Дюн, човек. Сено. Така намерих еликсир и край него това доведе до текущата ми работа, до курса и така нататък. И честно казано, не мисля да го сменям това нещо. И за това, че съм ходил на конференции, това се случи на мен. Затова искам да кажа, че тук има хубави конференции в България. Има такива, които са малко по-специализирани. Има такива като Open Fest. Аз много не ходя напосък, но си струва. Струва се ги посещаваме. Разбира се, имат си и минуси. Да речем, губят време. Тя, в събота и неделя трябва да седите някъде, вместо да ходите, пиете бира и нещо такова. Освен това има политики и връзки. Това много гадна тема, няма да е такова. Това води до следното нещо. Знаещи хора, които не ги бива да презентират, има. Има и незнаещи хора, които вземат свод поради точка 2. Политики и връзки. Аз въобще спрях да ходя на чужди конференции заради това нещо. Това е загуба на време абсолютно за мен. Ако има някакви квоти, поли каквото и да е причина, и слагат някакъв човек някъде, спирам на тази тема. Точките 2 и 3 тук са кофти. Така. Има смисъл и да говорите по конференции. От една страна ще ви накара да съберете мислите. Това не е хубав пример днес. Нищо не съм събирал. Вчера пик бири. И да се попрочетем някакви неща и да се упражняваме, нали, да, някакви други умения, да речем да говорим пред хора. Нали, освен ако не говорите, нали, както ви казах, общи приказки като мене. В смисъл, аз много добре знам за какво си говорим днес. И друго нещо, което си струва да ходите, са митъпи.
Аз ходя на електрическата, когато се случва. Тя напоследък супер рядко се случва, но винаги е било хубаво нещо. Доста по-добре от конференциите на тема време виждам. По-чести са на теория и темите са ви много по-интересни, може би, защото наистина са по-тесни. И си говорите в тесен кръг, по-лесно е за някой да говорят, да го правят. Като цяло това и тук говорих на едни младежи, че е хубаво да взимат летвата и да те да говорят за неща. Аз знам, че са умни. Правете го. Това тук го сложих за рижи, ама той не дойде. Седно. Сега, за курсовете искам да спомена също нещо. Това е най-якият начин да научите нещо, защото може да си говорите с хора, които го разбирате. Едно е една книга да прочетете и може да имате някакви ваши си въпроси, обаче е книга, тя не е интерактив. На курсовете, ако паднете на хора, които си разбират нещата, може да ги питате вече някакви въпроси, които вас ви касаят и да е интерактив. И това е много хубаво нещо. И по-надълбоко се муркаме в материята. И ако пък решиме да го взимаме този курс, ще се наложи да направим неща, разни домашни глупости, макар че думата домашно аз направо ми се повръща, като чуя. Малко ще прорекламирам моя университет. На повечето избираеми курсове в ЕМИ няма да ви изгонят, даже ще ви се радват. И те си струват. Това, което направи в ЕМИ смислено, бяха избираемите курсове. И много хубаво, че това се случи в ЕМИ. Позволиха да ги имате избираеми курсове. Има и онлайн някакви курсове, аз не съм запознат. Не мога да говоря за неща, на които аз лично не съм запознат. Помните ли разните математики? Сега някои от вас няма да са от ФМИ, може би ще са от технически и така нататък, но сте учили някакви математики. А ти от технически сте учили материознания. Това е важен момент. Помните ли разните математики, за които не можете да чатнете защо ги учите? Ами, проблема е, че те са смислени. Просто, ако си спомнете точка 3 и 2, които там говорих, има някакви хора в тези университети, които са много умни на темата си, но просто не могат да си представят темата. Или нямат желание. Или по някакви връзки са в този университет, защото и това го има. Политика има навсякъде и политиката е лошо нещо, когато работи срещу креативността. Пример, речем, е Висшата алгебра. Висшата алгебра е много интересна наука. Наука на тема абстракция. Тя горе-долу ви каза, че операцията събиране не може да е едно от нещата, които ви каза. Може да не е само на числа, ами на неща. Някакви множество от неща. И като това го осмислите, всъщност това после, като работите, това го правите. Вие постоянно абстрахирате някакви неща. И някакви неща, които ги правите в един кейс, ги разширявате така, че да могат да се поемат на много кейсове. Тук казах адски много чертици, съжалявам за което. Аз си спомням, че имаше такива хора на лекциите. Някакъв там дядка ти говори някакви глупости, искаш си ходиш и после някакъв е такъв ти се появи сено. И в връзката съм дължен да кажа нещо за академиите. Нямам мнение. Не искам да имам мнение и да не питайте за мнение. По-добре ФМИ и нещо такова. Така, сега някакви мъдрости и свършвам. Видях, че имам 5 минути. Ако вдигнеш левел, нещата стават по-интересни. Има хора, които искат на първи левел да превъртат играта, наречена живот. Има всякакви хора. Някои успяват. Повечето не. Сега се направя някакъв много мъдър мастър, като он е дето пуши тревата там. Knowledge leads to ideas. Ideas lead to inventions. Освен това, Арно Шварценегер им присъмна след минута. Inventions lead to better life. And more, и трябва да адвате повече points на intelligence, като си развивате персонажа. И лъка. Лъка е много атрибут, който много, в смисъл, трябва да се обръща повече внимание. Трябва съм. И разбира се, мога да разцъквате хаска за здраве. И тогава ще достигнете до цикличността на живота и така нататък. В това блокче themedal.com съм ви извел Y-комбинатора по най-простия начин, ако това ви е интересно. Или съм ви дефинирал числата и някакви прости операции само с функции и такива щуроти. Или говоря за типови системи, ако искате го разцъквате. Имам и Twitter, ама не го ползвам поради точка 2. Сега, вместо въпроси, мога да направим следното нещо. Тъй като аз имам моето мнение и говоря от моя гледна точка. Вие мога да кажете какво работите и какво ползвате, какви са вашите интереси, така да надъхате някой. Какви ресурси бихте препоръчали по тази тема, каквато е ваша ресурс? Дали сме сами в космоса и ако не извънземните цъкат ли хаска? Това е.
Добре, някой иска ли да отговори на тези въпроси? Кой има желание да се включи? Слави? Аре, бе, Слави, ти го вдъхнови това нещо. За тебе го правя. Между другото, ако го рефрешна, ще стане едно, ще го оправиха. Да. Добре. Добре, ами всъщност първо искам да кажа, че имаме Speakers Corner тук на ивента, който се намира в залата зад тази зала и всъщност ако някой иска да продължи дискусията или да започне дискусия с Медала, ще може да отидете там. Ами благодарим ти, Медал. И аз ви благодаря.